От няколко месеца на пазара у нас се предлагат новите модели на Hikvision, в случая това е Turbo HD Hybrid Light, т.е. цветен нощен режим, двойна подсветка, вградени инфраред и LED. Като днес ще разгледаме какво има в комплекта на този модел. В случая камерата е с 20 метра нощен режим, 85 градуса ъгъл на снимане и вграден микрофон. Да погледнем какво има в кутията. В случая първо модел е VCE 10 FDF3T LFS на 3,6 мм обектив. Това са 85 градуса ъгъл на снимане, 20 метра нощен режим. Камерата е и с вграден микрофон. В комплекта крепежните елементи, самата камера. Захранването на камерата е на 12 волта. Корпусът е подходящ и за външен, и за вътрешен монтаж. Компактна, лесна за инсталация и разбира се BNC изхода за видеосигнала. Отделно има кратка инструкция, която да се ползва и пробивният шаблон за инсталация.